за да има финиер. И сега първи епизод на похода до... Не, няма снимай бак. Еми край майна, той и без ние, това. ще И има без само- това. Ще има само нерейдж. Генгстери срещу пизваци. Нали? Епизод едно. Зе вафли. Зе вафълс. Ще ги плашим с вафли. Зе сенкен. Und ze хлебен. Улдзе... Und ze фастъкен. Момент. Фастъкен. Бисквитен, Защо да е не на забравяме камера? бисквитен. Und бисквитен. Макс бисквитен. Макс. Und бирен фастукен. Да. Ще Very плашим good. пизваци с Very храна. good ли? Що те- Стерч тест. Des good ли ерест? Фастукен. Известен. Und сенкен. С известен факт е, че пизваците се плашат от храна. Ще ги плашим с храна. Ще се плашат. Що Е, па така? не знаем. Защото ни обичат храна. Тук е психолога, той знае психологията на призраците. Всякакви психологи знам. Абе, Ще ги заменя с бисквити сега. Да не живея. Аха. Не, пъдя се наям. ти ли? Ако остави нещо тогава. Ти или аз? Аз. Ага. Ти си хора, съответно. Пак е повече време ще пътува от нас. Абсолютно. Не, ако ние тръгнем се приберем пеш, е еднакво време. Обаче Не, ако... аз съм по-бърз. Дайте си по-бърз. Защото аз извлак се прибирам по-бързо. Еми Да. Пах памо и прилип. What the fuck ви сте? Прилипче. И сега ще пробваме фитнес мания. 2012 път. Да не ви замеме с бисквити, я мокнайте. Унзи уреден. Не се върти бе. Я да стоим пак, бе. Хелп, Това се разтяга бе. Не мога да слеза, май. Често. Ми стъпи си на ръцете. Стъпи си на ръцете бе. Чака да оставим. Загудлен. Ма не мен. Ами то нищо не се види, докато не ти дойда тука. Унзи пешен, въртен, коле. Педален. О, О! О, найс ли, а? ман, никой не се Загудли. вижда такова чудо. Ма те двете свързани ли са някакви такива? Не бе, После са зазидани едно с друго. Бах, тъпата ситуация. Какво е това се? Нищо. Помпиш такова надолу. Си упражнен. Балансирам. си баланс. Оба! Бах ти Ще баланс. падна, май. Е така. Ще опитам без ръце, е така. Ето, държа се с она си работа, май. Юбер скоростен. Сега ще му задам такова максимално. О, фак. Може и ревърс. Виж, май, държа се с она си Виж, работа. е Дейва. Без ръце, май. Ето, ръцете с О, замаза ми контури. Маза контурите, нали? О, е. Така си и мисля. Балансен. Така, да Е, минем я. към следващия Малко уред. да дансен. Зе камерен. Така, Yes. Унзи камерен. Следващия уред се нарича... Нещо. така, този уред изпълнява дейността така се въртиш. Не забави своя асистент. Yeah, surf, man! С този уред просто Surf's така up, dude! си губим времето. Той по принцип е така леко, нали, За безсмислен. какво служи това, ма? Така, този уред Въртиш поражда... такъв. Това се върти. О, О, шайзе. Не, наистина, за какво това, ма? Само се въртиш, бата. Те така може да се въртиш и виж там е така. О! Оле, тук мога да правиш такова. Не му снимай, това като ми свети в очите, знаеш какво е гадно? Знам. Не мислиш ли? Така, минаваме към следващия уред. Това е за такова. Така, това е уред за, значи тук сядаш. Коренки. В момента сега ще Това ми го спирам. стои нещо, земята е мека тук. Защото е такава настилка. Хубаво, специално да се удариш и да не умреш. Така, ето така се сяда. И е така стоиш. По цял ден се седи. Да, и това е. Така, И съответно идва някой гей и те надупва. минаваме към следващия уред, който се нарича... как се казва, значи момент това беше... Успоредка, магаре, Не, това е вейт, последователна успоредка, точно така. стретчинг тауър. EF 1013 Stretching Stretching Tower. Тавър. Stretching Tower. This stretching tower mode then 70 very effective and comfortable stretching exercises are possible. Also gymnastic and strengthening exercises are possible. Possible. Атенционе. Attention. Not suitable for children under 12 12 years 12 of age. Jahre alt.
Do not neglect. Добре, как ще няма And никой не whatever. беше. And Nobody whatever. is that shit And whatsoever. whatever. Така, смисъл на това е просто е така заставаш и е така се дигаш. И това е. And И можеш седиш. да правиш е така. Примерно, 2-3 пъти. Давай като ние ходим в фитнес, дето ги дават по теле, ако идваш, обясняваш, и аз също Да, време, да. някакъв отзад прави такива упражнения, нали? Това е следващия уред, Е, така. нарича се, да, той даже трябва да се вдигаш Има и ето пеш, тук. не само мен. Ето тук трябва да се вдигаш, така. Това упражнение предимно го правят жените, които искат да се стягат задни. По принцип е така между По принцип. Шайса! Следващия Няма да уред, го правим. моля камерата да заповяда. Следващия уред се нарича... Und се поведен. Bacon. Този уред, така. Да ви кажа как се използва. Das bacon. Сяда се горе-долу към средата, след което слагаме Момент краката. е да се види къде се сяда. Да. Ето вижте, зрители, така се сяда. Слагаме краката, след което изпъваме и това е. Und das ist. Седиш така в период от 30 минути. Да. Това упражнение е много добро за подпомагане на аортната дисфункция. Той е същия, тук има няколко повтарящи се уреди. Повтарящи се уреди, драги зрители. А тук имаме един разкрач. Към шплит това. Шплит машина. Мога да гащите ми пречи да се разкачат. Изчезни, аз ще демонстрирам. Остави на специалиста да демонстрира. Няма значение, че си сдънки. Има. Няма. Има. Това принцип. Отсакате да натискаш бе, момко. Колко ставаш така? Е, верно бе. Май трябва да тия гумна да Не ги трябва да ги натискаш. Как не искаш, после да го спееш? Да, то така се разпърва, май. Аз какво ти казах? Значи може би трябва един как да се стои тук и другия да натискаш, ама това някакси невъзможно. Не, просто разкрачваш се. Има други, дето и горе с ръцете и действаш, обаче тук не е така. Und sich gesund hier ist not der Kers. Деркасе. Това е някакво странно като люк такова, ама не съвсем. Ами това, дето тая нагоре надолу с два така. Това още по-странно Виж, такова. преди така засили го малко и после се остави по инерция. Виж какво е странно, май, ама пусни си такова. Мах ти уирдолто, май, бе. Fucking weirdo. Не мога да го такова. Добре. Да, Така, fucking следващия weirdo. уред, моля на следващия уред, който пропуснахме в началото, се нарича... The Kollegen ist not seen. The butthole rotating spielen stretching exercise device. Wait for the master cameraman to come here. Това упражнение активно подпомагаме And we see. дейността на така момент сега. По този начин Завъртаме хубаво седалищните части да се оформят като хората, за да можеш да се седи правилно и добре. Защото адски странно след това като следващото маме. Що? Защото ми солюват краката. Така, другото, това Снимай отгоре новото прилича ми на такова. музикално видео на G-Money. I believe I can fly, woo, yeah, I can touch the sky. И стига толкова, защото ще падна. О, пада! Падай! Падай го, бе! Не го знам чак толкова, май. Ето, без да се подпивам. Go, fuck, man. Айне! Тендър! Айне идея. Жре, так, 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 так. Без да се подпивам, май. Ето. Чакай. Не си готов. Готов, си. Без да се подпивам. Толкова ли е трудно? Без да се подпиваш по-бе, май. Так издържиш идеално две. Аха! Добре. Знаеш ме, отнеми цели 2 минути докато го науча, май. Фейо! Та еднакво и то без да се държиш, без да се подпиваш, даже с краката и с ръцете. Да бе, ето аз защо няма Аз виж го за да... Ош, краката ми се летне. Ош, нали? Пробвай там да се налюляш едно хубаво и след това. А, така. Ето, владее го. Yes! Владее го. Не, бар на Това ръцете. работи с това, подпомага. Не бе, трябва да стягаш просто бедрата и стара работа. Чакай се. Ето го е. го направи го. Ай! Ама малко да такова ще трябва много яко да стегнеш мана, за да го задържиш такова. Бах ти това неудобно, бе. Ти виж, това е за някакви джуджета направено, мая. Абсолютно. Не, виж сега. Опират си гадните колена в това.
God damn it. Дай да снимам как се... Аз съм от ниските човек. Да. В смисъл, гледай какво става. Така нещо не му се получава на Не, колегата. не кажа, май Не няма можем, много сме дълги, явно за уреда. Чакай сега, стега си Който краката. не може. така, бе. Чакай. Не да ги И стягаш за това- краката, трябва да стегнеш. В смисъл, Бедрата, да. ама не се подпирай това отпред, защото то ти пречи. Фак, на Мани кое си се... куру. Не се подпирай на нищо, бе. Не се подпирай скоро. Стой си на краката. Ама виж, мръдни се малко, мръдни. Виж, Падам, човек. ти стоиш наклонен напред, затова не става. Трябва да така, трябва да си стоиш прав, защото така Ама така тежестта ще ти е. падна назад, Няма да човек. паднеш, дръж малко това. В смисъл, Гиден чакай да се- хер. Не да стоиш така, защото ти стоиш е така. И така е по-трудно. Така, значи някакси е така просто да стоиш прав и ето. И то си стои. За баланс. Who is the mastermind of the... такова? Of the tail уреди. Да те уреди. What the fuck, дигни го сега, май. Вай, колега. Вай. Да. We are not vandals, man. We are from Jamaica. Ето. Ето така, става ми така. Ще се извиняваме на колегите от чистотата добре. Нашия поход да и продължи. да се продължи похода. Сега момент, лека интродукция. Няма да се отварят. Добре. Не се отваря, Пипай. докато Добре. не се свърши Аз ще го похода. нося. Дай си Паузирай. ми семките. И добре. Ако искаш паузирай това, защото видеото ще стане доста useless такова цялото. Ами- Вече не е вече.